Не си взимайте коте преди да сте изгледали това видео. Преди да отведеш тази пухкава топчица вкъщи, ето 5 съвета, които ще направят адаптацията плавна. Съвет номер 1. Създайте безопасно местенце. Подсигурете на котето тихо и утен кът с храна, вода, удобно легалце и котешка тоалетна. Новият дом може да бъде плашещ, затова дайте му неговата малка сигурна зона. Съвет номер 2. Подсигурете дома си. Котетата са любопитни изследователи, затова скрийте кабелите, премахнете отровните растения и обезопасете дребните предмети, които могат да бъдат погълнати. Освен това, ако нещо виси, ще бъде нападнат. Съвет номер 3. Подсигурете си добра храна. Проучете добре и изберете висококачествена храна, която ще осигури доброто развитие и растеж на вашето коте. Ето и някои от нашите предложения. Може да ги намерите в по-добрите зоомагазини в цялата страна или на PetFood.bg. Съвет номер 4. Социализирайте плавно. Запознавайте котето с нови хора, други любимци и нови стаи постепенно. Прибързването може да го стресира. Търпението изгражда доверие. И съвет номер 5, но не на последно място. Посетете ветеринар при първа възможност. Запишете си час още в първата седмица. Така ще се уверите, че котето е здраво с всички необходими ваксини и обезпаразитявания, а също ще обсъдите кога да бъде кастриран. В нашия офис си осиновихме малката Пипи, осиновете и вие. Последвайте ни, за да научите 3 най-важни неща, на които да научите своето коте.